Ако искаш да усетиш духа на 3000-летие и да се почувстваш исторически човек, трябва да посетиш Несебър, единственият български град в списъка на ЮНЕСКО. Заради уникалните си природни дадености и много добре запазените паметници от различни епохи, на седмата сесия на комитета във Флоренция през 1983 г. старият град Несебър е включен в списъка на паметниците на световното културно наследство. Така древна Месембрия се нарежда до градове като Виена, Залцбург, Единбург, Толедо, Рим, Флоренция, Венеция и други градове, които са част от историческата съкровищница на света. Древният град се събужда за троен празник – Голяма Богородица, празникът на града и 30-годишнината от приемането на Несебър в ЮНЕСКО. Вписването на цял един град в списъка на ЮНЕСКО е дълъг и сложен процес. Страната изпраща документи до Центъра за световно наследство. Назначава се експертна група от Международния съвет по паметниците на културата и Световния съвет по реставрация, които на място проучват паметника. Те изготвят доклад и на редовна сесия предложението бива прието или отхвърлено. Един от основните критерии при вземането на решение е изискването паметниците да бъдат уникални и да нямат аналог на континента или в света. Друг важен критерий е съхраняването на автентичния им вид. Поглед назад показва, че до средата на миналия век Несебър е бил твърде беден и провинциален град. Стари и неогледни постройки, рухнали сгради и руини са скривали красотата на историческите паметници. От дясната страна на портите на стария град се е намирал стопански двор. От лявата страна на крепостните стени – стари сгради и кланница. Една от най-хубавите църкви в Несебър, Христос Пантократор, която днес привлича хиляди туристи, е била заобиколена също с стари жилищни сгради, както и старата митрополия. Църквата Свети Йоан Алитургетус е била почти закрита от турска баня и стопански бараки. През 1956 г. на 18 юли е прието постановление на Министерския съвет, което обявява стария град за архитектурно-археологически резерват и той е поставен под специален режим на изграждане и развитие. Към края на 1958 г. и началото на 1960 г. започват сериозни и мащабни археологически проучвания, реставраторски и други дейности за опазване и съхранение на старините. Налага се да се отчуждават и събарят стари сгради и жилища. 27 години по-късно, с приемането на Несебър в списъка за световно културно наследство, цялостно се укрепват неговите брегове. За първи път в този период са осветени крепостните стени, църквите и другите паметници. В Несебър помнят хората, които са допринесли полуостровът да стане световен град. На археологическия музей е поставен барелев на дългогодишния директор на музея Жана Чимбулева. Чимбулева е жената, открила Несебър за ЮНЕСКО.
Завършила история и археология в Софийския университет, целият професионален живот преминава като музеен работник в проучвания и работа за опазване на паметниците на културата. Нейна е заслугата за съхраняването на безценната колекция от несебърски икони. Жана Чимбулева е създателка на Археологическия музей в Стария град и експозицията в него, която е на световно ниво и се обогатява през годините с уникалните археологически находки. Вписването на Несебър в списъка на световното културно наследство само увенчава един дълъг изследователски процес в града, който започва някъде към 60-те години на 20 век. И именно тук е ролята на Жана Чимбулева, защото в този дълъг 20-годишен период преди 1983 година тя е човекът, тя е моторът, който движи целият този процес на изследване на старините в Несебър, тяхното археологическо проучване, тяхното реставриране. Тя е тази, която сформира екипите, които работят в Несебър и е мотора на всички проучвания, и под нейното ръководство са открити много от най-значимите паметници в града. Безспорен е и приносът за опазването на паметниците на културата на фондация Левентис. С нейно финансиране са изцяло реставрирани фреските в църквата Свети Стефан и изготвен проект за църквата Свети Йоан Кръстител. С пари на фондацията беше издаден и пътеводител на Археологическия музей в Несебър. Заради тази безценна помощ и любовта към древния град, през 2012 година президентът на фондацията Пол Левентис беше удостоен със званието почетен гражданин на Несебър. This represents a deep-held belief that I have that without our culture and history and without the ability and the means of seeing and recording what went before, no society can survive in its present state. To understand where we are now, we must understand the past. No society can flourish in the future if it does not understand where it comes from and what holds it together. В Несебър се реставрират две църкви – Света Параскева и Свети Йоан Кръстител. До момента е установено, че църквата, която носи името на Йоан Предтеча, е била съградена върху 3 древни храма. Около църквата са открити 38 погребения на знатни хора, висши духовници и ктитори. Общината започна и възстановяването на храмовете по проект Вяра в Несебър. Градът на ЮНЕСКО иска да развива поклоннически туризъм, затова работата по съхраняването и реставрацията и на останалите храмове в Стария град ще продължи и те ще бъдат включени в един духовен път, по който ще преминават туристите. Юбилейната за Несебър година донесе и други уникални находки за града на ЮНЕСКО. При разкопките на храм Свети Архангели Михаил и Гавриил археолози попаднаха на вампирско погребение. Скелет с забит железен нож в сърцето. Погребението датира към 17 век, а скелетът е на мъж в напреднала възраст. Първоначалната ни версия, която все още не сме изключили категорично, е, че става въпрос за криминален случай от преди 400 години. Единственото смущаващо обстоятелство, защо ножът е оставен вътре. И тогава възниква и втората хипотеза, че живите хора са страхували погребаният да не стане от гроба и да ги тормози, и поради тази причина ножът е забит в областта на сърцето. Застраховка срещу вампирясване. В края на археологическия сезон на северния бряг на Стария Несебър
археолозите попаднаха на антична винарна на 25 века. В къщата, принадлежала вероятно на богат търговец, бяха открити 30 запазени амфори, в които се е пренасяло вино от гръцките острови. Разпознаваме амфори от остров Тасос, от остров Хиос, от остров Лесбос, които са достигали до тук с кораби и са били пълни най-вероятно с вино, предназначено за заможните месамбрийски граждани. Всички тези открития говорят какво съкровище е Несебър за световната история и култура. Проучванията ще продължат, защото древният град все още не е разкрил всичките си тайни от хилядолетната история. За 30 години Несебър в ЮНЕСКО пред портите на стария град беше поставен камък с надпис «Несебър – град световно наследство». Той вече се превърна в любимо място за снимки на хиляди туристи, които искат да запазят спомена за срещата си с този световен град. На път да се превърне в поредната туристическа забележителност е и триизмерната релефна карта, която беше поставена в непосредствена близост до античния вход на града пред археологическия музей. На нея се открояват 16-те най-важни туристически обекта, изобразени с скулптурни миниатюри и обозначени с номер. Легендата на картата е изписана на английски и български език. Като допълнителни декоративни детайли, в духа на историческите пътешественически карти са добавени и няколко миниатюри на корабчета, релефен компас и неизменния символ на стария Несебър – вятърната мелница на провлака. За да остане Несебър в списъка на ЮНЕСКО, вече е разработен и план за управление, който цели богатата история на ходките и руините да съжителстват хармонично в един град, който пулсира с ритъма на съвремието, а всеки докоснал се до магията му да сподели усещането си за Несебър със света. Сподели Несебър. Под това мото премина празникът на града. Идеята е всеки да предаде нататък това, което го е докоснало този град. История, археология, романтика, изкуство, преживяна емоция. Празникът на Несебър започна още на 14 август вечерта, когато стотици миряни бяха припълнили църквата, за да се помолят за здраве и благополучие на древния град. Последва литийно шествие по улиците на Несебър с иконата на Пресвета Богородица, понесена от матроси от военноморска база Бургас. В амфитеатъра на Стария град кметът на Несебър Николай Димитров приветства своите съграждани в навечерието на празника. Градоначалника поздрави Васил Киров. Кметът посрещнал през 1983 година щастливата новина, че Несебър официално е в списъка на ЮНЕСКО. Тази година всички знаем, че празникът е троен. Църковният празник Успение Богородично, празникът на град Несебър и юбилея през 1983 година, честването на 30 години от вписването на Несебър в списъка на градовете световно културно наследство към ЮНЕСКО. Ние почетахме нашата многоуважавана съгражданка госпожа Жана Чамбулева, но аз искам вашите аплодисменти за тогавашния кмет на Несебър, господин Васил Киров, който е тук сред нас. Това бяха хубави години, когато се
създаваше, разкриваше се богатството на град Несебър, неговите паметници и стана достояние на целия свят. И затова заслуга имат специализираните институти там, археолози, реставратори, кметове и гражданите на град Несебър, защото те имат някакъв немалък дял за това. Вечерта продължи с концерт на Йорданка Христова, която изпълни най-големите си хитове. Празничният 15 август започна с издигането на българския трибагреник пред портите на Стария град от кмета на Несебър Николай Димитров и матрос от военноморска база Бургас. Години Несебър в ЮНЕСКО. Не знам ние дали си спомняме какво е бил Несебър преди 50 години и какво е представлявал тогава, и сега като се обърнем към брега и като видим това, което представлява в момента, не може да не осъзнаем, че това е правилният път, по който сме се развивали. Надявам се този процес да се задълбочава в правилната посока, както през последните години. За празника на Несебър гостува официална делегация от град Сафранболу в Република Турция. Наричат Сафранболу музей на открито. Той включва над 1000 обекта под егидата на ЮНЕСКО. Заради богатата си история се смята за културния център на Турция. Градът е включен в списъка на световното наследство през 1994 година. Гостите разгледаха археологическия музей. Освен с експонатите в музея, делегацията се запозна и с културно-историческите забележителности на открито. Обсъдени бяха мерките, прилагани в опазването и съхраняването на обекти, включени в списъка на световното наследство. Сафранболу, както и Несебър, е град под егидата на ЮНЕСКО. Общото е, че като живи градове ние работим по едни и същи проекти и програми за съхранение на културното наследство и опазването на старините. С най-голям интерес жителите и гостите на Несебър очакваха уникалното 3D мапинг шоу. За монтажа на лазерите и специалната техника беше ангажиран екип от 100 човека, който започна подготовката за визуалния и светлинен спектакъл часове по-рано. Според организаторите, уникалното шоу може да се случи само в уникален град като Несебър и неговите крепостни стени. Несебър е уникално място. Самата архитектура на града, на Стария град, самия провлак, както го наричат хората тук, създава една съвсем друга атмосфера. Това шоу, около 50% от чара му е благодарение на този хубав град тук.
Ако подобно шоу се направи на една обикновена сграда, където и да било, в който и да било град, според мен няма да е чак толкова добре. Приключенската игра «Златната монета», създадена специално за празника, предложи едно пътешествие по уличките на полуострова, извън популярните туристически маршрути. Участниците в нея успяха да открият един друг Несебър – таинствен и романтичен. Надясно сви по пътя на Месамбрия, край сграда, средище на словеста, ти в свят вълшебен ще попаднеш, свят, що пленява сетивата. Играта «Златната монета» беше вдъхновена от популярните квест игри. Рекордният брой участници трябваше да разгадаят отговорите на загадъчни легенди, а стихове ги насочваха към лабиринт от тайни места на античния полуостров. Идеята за играта е страхотна, много весела. Хората са отзивчиви и помагат, подсказват пътя. Всичко е на много високо ниво. Да, знаехме, че Несебър е град на ЮНЕСКО и затова дойдохме да го разгледаме. Случайно попаднахме точно в празничния ден, но много се радвам, че сме тук. В този празничен ден да споделиш своята радост и да обиколиш още веднъж старините на Несебър, да споделиш празничността с древността е едно истинско удоволствие и прекрасно преживяване. Участниците, които проявяваха находчивост и въображение, бяха наградени с Несебърска златна монета. Преди да я получат обаче, задължително трябваше да изпеят куплет от химна на своята родина. Мила родино, ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелест, те нямат край. Добре, благодаря ви. 463 участници в играта успяха да изминат маршрута на трите приключения от играта и събраха 6 елемента от печата на славата. В лабиринта от загадки помагаха многобройните доброволци от Несебър. Просто реших тази година също да се включа, защото наистина да знае, че си допринесъл с нещо за празника на града е наистина доста удовлетворяващо и наистина се радвам, че мога да бъда част от такъв един празник. Аз казвам Алекса и всяка година участвам в доброволците, защото е приятно да знаеш, че допринесъл за града и работата екипа също е приятна. Вечерта провлакът се изпълни с хора, готови да се преживеят празника на града на ЮНЕСКО. Танцовите състави на Несебър увлякоха публиката в артистичен флашмоб, като ритъмът на различните жанрови изпълнения преливаше в една обща, завладяваща емоция. Честит празник, Несебър! Тук сме тази вечер забавляваме и ще се забавляваме както подобава. Айде да продължаваме! На сцените в Стария град имаше за всеки по нещо. Тин идолът Рафи изпълни с енергия и талант крайбрежната алея. Световни хитове и превъплъщени от телевизионното шоу като 2 капки вода
взривиха публиката. Несебър ли? Ами може би това е най-хубавия стар град в България, където и да е, дори по-готин ми е от Пловдив, особено като се мине по провъка и после започва чудесата. И наистина даже ме е яд, че не съм на другата сцена, ама нищо и тук е готино, като гледам колко много хора има, просто сега ще се размажем. На сцената на амфитеатъра артистите от балета на Държавната опера в Бургас поведоха публиката в приказната Шехерезада по музика на Римски-Корсаков и романтично по музика на Франц Шуберт. Сцената пред крепостните стени събра феновете на Хиподил и неуморния Светло Витков. През годините името Хиподил стана символ на скандал и непримиримост. На несебърска сцена българската пънк-рок група припомни старите си хитове често със скандални, бунтарски и сатирични стихове с добро чувство за хумор. Не останаха забравени любителите на българския фолклор. Денислав Кехайовзе радва публиката с народни ритми. Нека моите песни бъдат подарък за всички вас, който ги знае да пее, който не може да играе. Добре дошли в Несебър! На здраве и добре дошли, да вдигнем чаши за това, да си под камък злото, да ни среща винаги добро. Своя поздрав към съгражданите си и гостите на Несебър отправи кметът Николай Димитров. Той отново напомни, че да бъдеш жител на град на ЮНЕСКО е привилегия, самочувствие, но и голяма отговорност. Уважаеми съграждани, скъпи гости на град Несебър, настъпи времето за кулминацията на днешния празник. Но преди това искам да кажа, сигурно всички сте разбрали, че днес Несебър празнува троен празник. Първо, църковния празник Успение Богородично, празника на град Несебър и юбилея Несебър 30 години в списъка на градовете световно културно наследство. Благодаря ви. Аз съм сигурен, че с помощта на всички наши съграждани, на всички българи, ще успеем да запазим Несебър като световна ценност, за да може във вековете да се знае, че в България има световно наследство, световна ценност. Искам днешния ден да бъдете щастливи, да се наслаждавате на това, което предстои още, да, така е. И Господ, Света Дева Мария да закриля държавата, да закриля нашия град, да закриля вас и вашите семейства. Честит празник!
Кулминация на празника беше светлинното шоу в 3 части. Светлинният спектакъл хвана още в началото публиката с уникални лазерни ефекти и оригинална авторска музика. Последва 3D мапинг. На крепостните стени от морето с волята на боговете се появи един благословен град със славно минало и история, достоен да бъде включен в списъка на градовете със световно и културно наследство. Два образа останаха в края на шоуто на крепостните стени – Жана Чембулева и Пол Левентис. И двамата допринесли Несебър да бъде град на ЮНЕСКО вече 30 години. Празникът завърши с 15-минутна заря в небето над града държава, с дъжд от светлини и падащи звезди над Несебър. Много ми хареса шоуто. Много беше красиво. Ние втора година гледаме подобно шоу. Специално пристигнахме, защото миналата година ни хареса много. Много е красив целият град. Много ни хареса. Благодаря много. Беше страшно, да, наистина. Это супер шоу. Супер шоу. Ние сега го гледахме. Спектакълът беше много ефектен и много артистичен. Ние сме художници от Петербург и за това можем да оценим, че това беше особено шоу. Всичко беше много хубаво. Всичко много ни хареса. Благодаря много за това, което видяхме и се радваме, че сме от този град. Благодаря. Потресаващи фойерверки. Безумно ми хареса. Потресаващо беше и 3D шоуто. Това беше много интересно, много иновативно такова. Несебър продължава да вълнува със своето културно-историческо наследство. Един безценен къс от световната история очаква да бъде преоткрит и споделен с неповторимата емоция на всеки, докоснал се до града на ЮНЕСКО. Иди и виж. Несебър те очаква.